Здравейте, драги слушатели, и добре дошли в нов епизод на Етерна Балкан подкаст, подкаста за Вечния Балкан. Аз съм вашия домакин Стефан и имам удоволствие отново да ви посрещна, записвайки тук от студиото си в София, в центъра на България и на Балканите. Днес ще продължим с пореден епизод от мини-серията, фокусирана на символите и символичните фигури, които са важни за нашето разбиране за света тук на Балканите. Много от тези символи са заредени с дълбоко значение и смисъл и поради това смятам, че е важно да разберем каква е значимостта и какво точно означава символиката на всеки от тях. Както и преди съм споменавал, имам лист с ресурси, които ползвам по време на изследването на тези теми и вие винаги може да го разгледате в описанието на епизода и за по-нататъчно самостоятелно изследване, защото темата е наистина дълбока и обширна. Сега нека да разгледаме още 3 нови символа, които са свързани с 3 образа. Образа на гората, образа на юнака бунтовник и образа на момата. Ще започна с гората, важен символ, прилича с символа на планината, който вече обсъдихме в предишен епизод. И отново е зареден с почет към природата за човека в древния свят. Впоследствие ще разгледаме любопитните символи, по-човечните символи на юначния бунтовник и на хубавата мома, които са дълбоко вградени в фолклора ни, народните ни песни и легендите на народа. Това важи и за България, но също така и за повечето балкански народи. Нека започнем с първия ни символ, за който ще обсъдим. Ако ви цитирам този кратък отказ: "Хубава си моя горо, миришеш на младост." Тези думи събуждат спомен у вас за една доста емблематична, популярна песен у нас. Композиция, която е оригинално основана на елегията от Любен Каравелов и е написана още в далечната 1875 година. И мисля, дори и до днес много обичана композиция и изпълнявана навсякъде. "Хубава си моя горо." Съветвам ви да потърсите оригиналното произведение и след като го прочетете, вероятно вие като мен ще замислите за символиката, която е вложена в това произведение. И тези обилни, особено силни линии на словото, които предават тази аура на гората. Откъде идва точно това? И защо събужда такива емоции в нас? Поне при мен със сигурност това се случва. Някои полезни отговори аз намерих в онлайн статия на професор Георги Пухалев под името "Гората и планината. Приказка и реалност". В тази статия той описва как гората и планината, които, както знаем, често са свързани, са мястото, на което човек може да намери пространство, цитирам, в широкия и дори бих казал духовния смисъл на думата. Именно тези пространства, като гората, са в основата на живота в България и на Балканите. И тук аз съм пълно съгласен с професор Пухалев, доктор на техническите науки, между другото, най-малко защото, израствайки в Родопите, в първата част на живота си, аз имах щастието да имам много близък допир до тези пространства на планината и гората специфически. И те са ми близки и родни и познати, бих казал. Професор също така споменава в статията, че древните цивилизации по Балканите, като тракийската, гръцката, римската, славяните, са почитали гората в лицето на отделни дървета и свързани с тях митични същества. Тези митологични същества са отделна любопитна тема, но няма да я засягаме в момента в подробности. В статията се споменава още много интересни моменти, като например значението на отделни дървета, както за първобитните хора, които са намирали прехрана, закрила и ресурси в гората, но също така се споменава за по-близките нам и към нашето време древни гърци, които говорят за мистичните дриади и нимфи. Така и за нашата митология, която
ние свързваме с образа на самовилите или самодивите, както казвам на български. Корените жители на тези пространства. Аз си мисля, че те са и символична репрезентация на тези качества, на тази мистерия, сила и дори потенциална опасност, която ние добре познаваме от образа на гората в приказки, фолклор и митология. Тъй като тези образи са общо славянски и се срещат в югоизточна и източна Европа, то дори отвъд под друга форма, това са универсални символи, срещани по целите Балкани. Може още много да обсъждаме темата, но вместо това ще завърша с този цитат от същата статия. Българският народ от векове е хранил уважение към гората. Той я е възпявал в песните си, споменавал я в приказките си. Носи я в националното си знаме. Но освен мит, легенда и символ, гората за балканския човек, за нас българите, е действителност. И такава ще остане. Защото без нея не можем нито днес, нито утре, нито в бъдещето. Сега от запленяващия символ на гората и свързаните с нея природни елементи да се насочим към втория поред символ, по-човешкия образ на бунтовника. Може да вземем за основа образа на юнака или момъка, който знаем добре от множеството приказки, поверия и фолклора, но този общ образ е доста обширен и има много различни интерпретации на, да го наречем, мъжкото начало. Тук имам предвид енергията с мъжко начало или свойство, която е във всеки от нас. Това начинание би било наистина сложно. Затова искам да се фокусирам над този по-специфичен образ на бунтовника, юнак, който смятам за една от интерпретациите на по-обширния архетип. Мислих си за колко е важен този образ и символ за нас и дори в наше време. Който е израснал в България, знае колко са важни историческите фигури на тези участвали и често дали своя собствен живот, дали тази висша цена, борбата за национално освобождение. И като пример това са множеството наши революционери, хайдути, въстаници и така нататък. Те са на висока почет и делото им се възприема като връх и крайъгълен камък в нашата идентичност като българи. Историята, легендите и песните за борбата за свобода, защита на народа и българското самосъзнание е като че ли пропито в нашето съзнание. Казвам всичко това не да повтарям или да го натяквам за тези неща, които би трябвало да са известни за нас, а да ви покажа как символа именно на бунтовника за свобода се е кристализирал през времето. За да ви дам пример, неотдавна се разхождаш по малките улички на един от тук, от кварталите на София и забелязах името на едно малко магазинче, което беше бунтовника. И тук говоря за малко квартално магазинче с продукти за дома и храна, за което е избрано именно това име. И това ми се стори доста интересно като случай, като явление и ме накара да се замисля. Разбирате, че тази случка заедно с други наблюдения през времето насочи вниманието именно към бунтовника като символ. И поне аз го разчитам като един своенравен архетип на един мъж с воля. Макар че да добавя, към този архетип приспада и много смели жени през историята. Примери за това са много, например, в освободителските ни борби, така че полът тук не е някакъв ограничаващ фактор. И този човек, този мъж с воля, който е уважаван тук, но и в редица други балкански държави. Просто погледнете дори повърхност историята на практически всяка държава на Балканите и вижте дали между най-почтите фигури в историята има бунтовници и борци за свобода.
Уверявам ви, че повечето имат именно такиви. И те са вградени в себесъзнанието като един стълб на историческото съзнание, специално за тези нации, които във времето се налага да се освобождават от нече чуждо присъствие и гнет. Тези фигури са идеал и пример за хора, които са се жертвали за общото благо и поради това заслужават почитание дълго напред в историята и във времето и стават един вид национален съвременен пантеон или разбирай дори една съвременна митология. Ето именно така бунтовничеството се превръща в символ, който бива на едно дълбоко ниво уважаван, почитан и евентуално подражаван от представители на бъдещите поколения. И този символ се стреми към свобода в един индивидуален, национален и в най-високото се проявление в един общо човешки план. Това е нещо, което се проявява в случай на саможертва и плащане на най-високата цена за постигане и запазването на дадения национален идеал и идея. Но може ли борбата за свобода на едно високо ниво да ни спаси от само себе си? Не мисля, че това е достатъчно. Пък и за какво трябва да се бунтуваме, ако няма друг смисъл. И ето тук навлизаме в още един символ, към който искам да се прехвърлим. И за този символ ми напомня казаното от Достоевски, руски автор Достоевски. Красота спаси от мир или красотата ще спаси света. Крилата фраза на автора от романа му Идиот. А като носител на тази красота в човека, съдейки по нашия фолклор, митови легенди, е момата. Един друг, втори архетип, който искам да обсъдим, репрезентация на женската енергия. За символиката на момата ми помогна да се замисля статията "Любовта в българското народно творчество" от Мария Сомлева, която може да намерите в сайта на списание Българка. В нея, в тази статия виждаме, че момата е основен персонаж в творчеството, свързано с любовта, това мощно чувство, което пропива огромна част от цялостното човешко творчество. Интересно е, че, както е споменато в статията, една огромна част от народните песни и творчество са създадени именно от момите, от представители на женския, на нежния пол, които вкарват своя жизнен опит, мечти и мъдрост в произведенията, които последствие стават народни произведения, нали, и фолклор. Често произведенията от това време са свързани с труда на народа, ръчния домашен труд, с жътвата, в които едно главно място отново вземат жените. Така че архетипа и качествата на момата, които са възпяти в този фолклор и в това творчество, народно творчество, което знаем днес, това са главно проявление на съзидателната и творческата енергия на жената. Във връзка с по-ранния цитат от Достоевски, интересно е да обсъдим момината хубост и какво стои за това. Според автора на статия, която споменах, автора е Мария Сомлева, в народното творчество хубостта на момата е, цитирам, неизбежен естетически елемент. Крайен цитат. И аз съм съгласен с тази забележка на автора. Именно архетипа на момата е олицетворение на тази хубост в нашия материален свят и олицетворение на един земен символ в всекидневието на хората. И този символ може би произлиза от един по-висш идеал за хубост, за красота и за естетика. Точно това са разбирали на едно съзнателно или дори по-съзнателно ниво всички те безбройни автори, народни автори, създатели на творчеството, които са успели да преплетат тези висши принципи в образа на тази универсална мома, за която знаем и на която се възхищаваме
стотиците, хилядите, безбройните фолклорни произведения, песни и други произведения на изкуството, като картини и произведения на писменото слово. Примерите са безброй, затова няма да обсъждаме отделни примери, ще ни отнеме много време. Ако сте запознат достатъчно добре с фолклора на балкански народи, знаете, че момата, този архетип на женската енергия, на тези качества, е фигура на вдъхновение, внимание и се възпява от фолклора на практически всички балкански страни, като във всяка интерпретацията е с особен привкус и особености, разбира се. Интересна теза, която искам да развия за вас е, че момата е един архетип на красотата, като че ли ни помага да си представим този принцип, универсален принцип за красота, идващ от едно по-висше ниво. И в този вариант на момата красотата е по-разбираема, по-земна, по-близка до нас. В този вариант присъства едно човешко стремление да се въплати тази красота в реалността. Нали, гиздавата мома. Подобно на на красотата и на това изящество, което срещаме в природните елементи, като гората и планината, луната и дори в един смесен образ, като богинята майка или богинята на плодородието и природата. Мисля, че може да видим корените на този символ още във връзка с тези по-концептуални символи. Ако първите два символа, които споменах, като гората и планината, са елементи на природата, битието и висшите енергии, третия, който е богинята майка, е нещо като хибриден символ. Всички тези символи са били почитани в древността, знаем. И са били много важни. Друг начин да изследваме тези теми, например с споменатите символи, като тези на богинята майка, които споменах, оттам свързания символ на момата, за който говорим, тези символи и тези качества може да забележим дори и в днешни модерни християнски интерпретации, като на Богородицата, Девата майка или Пресветата Дева, в познатата ни днес символика. Не можем да кажем, че всички тези изброени символики имат качества на висшата женска енергия, която присъства във всеки от нас. Отново, пола не е решаващия фактор. Може би това наистина е нещо, над което може да се замислим и нещо, което трябва да се изследва още повече. И така, сега обсъдихме още три символа: гората, бунтовника и момата. Може още да се говори за всеки от тях, но нека спрем за сега до тук и ви окуражавам да изследвате темите още по-надълбоко. За сега това беше всичко от мен за този епизод и за символите и техния смислов заряд. Надявам се, че ви е бил интересен. Това беше втори епизод от тази мини-серия за символиката, която искам да продължа, и надявам се, че отново ще се срещнем на вълните на подкаста Eternal Balkan Podcast в следващия епизод. За сега искам да ви пожелая щастие и красота.